Как да си направим къстъм размер за печат за нашия принтер Epson L8180 или 8160. Първото, което правя, е да форматирам снимката по размера, който искам да отпечатам. В случая 100 на 148 мм, за да сме сигурни, че размера отговаря. След това бутон Print, избирам съответния принтер, в случая аз имам повече. Print сетинги и първата стъпка е Paper Size. Слизам надолу, тук имаме дадени някои стандартни размери, Manage Custom Size и въвеждам името 100 на 148 мм. Съответно, тук избирам какви да бъдат точните размери на принта. И съответно пак избирам принтера, за да съм сигурен, че границите първо трябва да избера принтера явно 100 на 148 мм. Окей. След това съответно трябва да нагласим медията и профилите за нея. Photoshop контролира цветовете и профила за тази Glossy хартия Katana Premium Gloss. След това натискаме Print и би трябвало всичко да е наред.